И така, здравейте хора, аз съм BezerBG и тук при мен е Хънтър. Днес ще играем с Майк. Епизод 2. Нека малко се позабавляваме тая вечер. Хубаво си изпълняваме квестовете за малко геймс. Точно. Права. Да, чуваш се. Така трябва да играем 6 игри на арена и ще спечелим 50 геймс. Тихо се чуваш. Малко по-силно? Можеш ли? Ми окей. Сега по-добре. От кога то скърми първи мастери? Дай, мен ме бавна, хората мислеха за хак. Аз не искам това. 30 кила за колко време, половин час няма. Абе, къв ти половин час от 15 минути. Така и хора, если... И така ти се... Кой каже, като в рекламата бате, може пък е моя сестра, може пък да е брат. Така, хак. Окей. Един път не съм казал това. Макар че не ти е хъпно. Ти с кой ще играеш? Не да знам. Ще си игра с Бог. Защото так взема тия емфлетове са по... Сега успеем да ги вземем. Те са 50. Аз ще играя по Сейдон. Ми трябва точно 50. Трябва 3 победи на арена. Репорт Тор. 2 асасина. И си взимам скина на фена. Бати готиния скин има Тор. Новия скин. Да бе, да, това съм го имал обаче такива. Той ти го дава като дигнеш лево и ти ще го има. Да, те ако сега ми вземат... 26 лева или кой беше като дигнеш ще го даде. Ама за... Аз да играя ли Анхър? Добре. АДЦ няма. Супер, да. Давай, джойн бе. Само да намеря Хънтър. Гледай, кое ако скинеш. Аз ще си играя с той, става ли? Моя скин е телекеф. Ще види следващия, за който се бирам на него. То е 250 има бат. Аз имам 200. Сега като спечелиме, още тази, ако спечелим още 2 игри, супер ще е бат. В кръга на 1 час и половина, може би, ще успеем да ги вземем. Добре, вижте Хънтър каква яка рамка има. Той си е спечели и вече е вдигнал 5-ти мастер на Фенлира. Ще малко ще му дигна 6. И аз така на... Само че ще вдигна на 4-ти. Виж го бе, Агни 8, вау. Много яко обаче. Агни 8 мастери с линка на Немесис. Не. Немесис. Знаеш ли на кой ме напомня Немесис? На кой? Един бос в Мата. Мата. Един зомби. Да, бе. Там където играхме и само... Дето ли са ония бос, дето изкарваш пари като бие зомби? Да, където ме тролфахте само с автоника. Софти ми и пей на бак. Да, аз идвам да те забирам, да те атакувам от зомбитата, ти идваш и ми липиш колата. Тъй. Как ти лепи колата, ба? Не, знаеш каква яка кола имам, бе. Може после... Всъщност да, айде после малко да цъкаме. Каква кола си благодарение на собствена, защото не пей на малко пъти. Не са малко, никак малко. 30 кава. Не са малко. Ти кажа, аз коя кола си купих? От 800. Си хакер, как се види с толкова мога ми? Да, не мога да надежда. Чакай, Знаеш, че тази пътечка за бърз? Да, и те е много макефи. Новата арена е много готина. Нали? Колко яко. Мгм. Мога да бейте много. Ту-ту-ту-ту. И с това отгоре ще колко е.
Пак си. Точно ми... Кой сам това? Ти си яде цел. Ти си на малко как. Това е за нас. Оф. Чай, че аз се обърках. Вей. Давай. Ним. Какво правиш, бе? Чай, че си оправям тук тесове. Я сериозно не изпате. Днес вземе маната. А, не, той е взел мана. Точно така. Тъпия той е взела така. Виж, има Силванус. Тъпия Иванов. Айде. Няма да умирам. Миньони, ще те убият. Най. Така, този път не трябва да се излагам като миналия път. В стария си чинъл. Когато направих 7 умирания. Ужасно те. И така е по-хубаво вече да почнем да правим киловете, защото ние имаме по-малко точки. Или поне нашите миньони да влизат в той. Лей сега. Това да го хвана за гащите, да го занеса тук и да го изтеря като че. И аз съм тук. Симпално, само няма да дъпна. Добре, аз прескачам стената. Съжалявам, че кашлям. Ще ми зарази клипа. Така и само да кажа да се абонирате за Хънтър. Ние имаме един кил и това кил е дай да нападаме някой. Като негърски. А ти къде си? Айде. Крада на демоните или като там. Силванус! Вау! Аиш. I'm ready. Бенце. Идвам. Вау, коя по... Какъв този демидж, бе? Скъса. С една тройка, бате, го оставих на... по-малко, може би на двече. Да, виж, чак не излезе такова вата за свет. Кой левел си? Нямам такъв пасива. Не се получи. Аз ще изчакам си. Вършайте, ма. Аз още не съм почнал никакъв, само бутушките съм си взел, сега ще почна един. Сега. Опа, що се рекавам, бе? Се събъркам с лигата. Ей, Силванус. Значи, като взема едно дърво. Хванах ли някой, че ми запи? Не. Стигна, бе. Сериозно ли? Честно ли? Не го убих. Съби ми за малко, бате, и... Пуснах си ултата. Брат, на този му пуснах двойка, тройка и улта и не умря. Но то седря. Има такива случаи. А той е как на стъна, не знам. Кой? Ави. Той няма никакви такива магии да стъна. Агни идва. И фа! Опа, бягай. Дай вулканус. Парниш. Бягай ви човек, ма ти слуха. Не само парва. Ала. Това се. Те го имаш ли? Това. Ще го нападна след това малко. Това не е то.
Те можеш ли? Дали ще... Как ли го убих? Аз го оставих на половинче. Брат ми дели да си не. И един кил ми направи. Каквото искаш прави, само не. Защото... Лошо. Кое е танка, не знам как. Може ли да попитам, малумен ли или Кой? практик? Кой? Лута си пусна и дори сигурно не знае какво прави. Кой? Той е то, въобще някакъв мастер левел имаше ли това? На първи мастери. Сериозно ли пусна си лута бате и дойде при мен, дето аз бие такова. Как се обърках? Кое съм малко? Абе, тренирам, але... Виж ли Силванов? Мгм. Къде си? Той е танк, нали? Да, Къде си? Гвардиан. Къде са като... Той е танк, виж. Убиха го. Я ли? Мгм. Танк бата му бие гати. Той сигурно си купува правилните айтеми. Я виж какво си купува. Махни ли се... Protection, ето. Има Psychical Protection. Scale и Mana. Това, което трябва да се взима. Брат, махни ли са това? Това за Анхър. Лъка. Лъка? Не, арбалета. Няма как да се има. Махни ли са го? Тогава си вземи един жълт Бумеранг. лък. Един жълт. Я ли? Чакай, сега ще го видя. Сега ще ти кажа колко струва. Не, знаеш какво? По-добре знаеш кое си вземи. Казва се Soul Eater. Една зелено с червени пламъчета. Не знам какво е точно. Гривна, нещо такова е. Зелено с червени плаванчета. Значи да. Едно с един черв. Нали знаеш тая ръкавицата с окото? Дето дава Psychical Power и малко лайфстил. Не се сещам, брат. Дето си взимаш на Анхъра онова червеното, като пушка дето е. Аха. За 2850. До него нали има едно за 2000. Soul Eater се казва. А, да. Видя ли го? Него си взима. Добре. Точно ти дава 30 атак спид и даже ти дава и лайфстил. Окей. Това е полезно. Не! Аз не бях. Тук съм. Само да ме... Тук съм. Бега. Тук съм. Я. Чакай да дойдем малко. Той е тук. Айде убиеме този Силванус искам. Аре. Силванус ще е ладен. Не, само да не умирам. Не умирай. Добре, килна го, ама ще умра, защото ми направиха 4, но няма как. Аз още нямам кил. Ама с 2 асистенции. Не съм добре. Вече не умира. Взимай си айтем, само това ще кажа. Само чакам да ви се заредите.
Не, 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 не. Скачай! Не, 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 не. Я свою старав ми на Убийте кое? Убийте огневе! Аз не може отбягне на капка. Браво! Дъбъл. Знаеш, що не ми го зачете за такова за дъбъл, бе? Не ти имах тоя. Сон Куиле, какъв е там? Сон Ку. Не го имах. Ти за кое? Аз съм не. Гледай сега какво прави. Чай, че ги заобикаляме ли? Не, аз ще минам. Гледай какво го правя тоя. Не знам. Вау. Той идва при теб. Дойде. Тук трябва да бием. Тут ракет. Добре. Не, тия ще ни бият сериозно. Не мога повярвам. Кой има най-много мир? Иначе няма да ми даде квест, аз не знам. Също не знам. И аз те. Ще само да играя. 6 дни, иначе не писал за аз. Охо. Сега наш килнат. Това огни има най-много мирни от всеки. Той ти иди, ба. Сагни, как ме уби, не знам. Убили те. Да, бе. Бях на повече от половината си като с една двойка или какво там ме уби. Гледай го, бе, смешен. Може ли? Давай. Е, как ли го учихме? Бе, ако не един път да го беше покрил. А беше тази задача. Добре. Ще изчакам се. Сега вече купа ли си онлайн там? Аз вече си купих два. Бе, дай да се опитам да го убия. Не. Е същива майка. Не, помощ. Ето, Агни, що само намирай. А, тъй. Ще ни бият, няма как. Ще само аз имам да умиране толкова умре. Вау, сериозно е, 5-6 умирания, ма гледай го. Пак, не, и един ти умира, ма гледай го това. Що така са направили тази стъпка, бе? Браво, бихме я. Не. Да скачи, бе. Пак се скочих. И аз изкочих. Аз нямах друг начин.
Не. Ето зон хуй, бате, много е градно. Смисъл? Ивано ще гледай са. Фонтана, бат, гледай какво го прави. Дай ти си. Вау. Кой беше този? Иван поставя под фонтана, сериозно, и нищо не му направи. Остана на половин чертичка и избяга. Тъпите мангалчета го спасиха, бе. Аполо и в Агиса. Ако не спре, ми стилва киловете, ще му ева майка. То агни. Не. Скапан, да, скапан. Пати скапаня на девайта. Деминч кампа за кой? Айде. Ако с него ще убиеш, интересно ли ще се прави, жен? Човечко. Не, сериозно. Не го било е. По-натена? Не. Си спасена. Ба, не съм. Само той ще излиза от стената и аз. Бум. Не. Ей, съм хуй! Ела тук ти дира хуя, бе! Хуй искаш, аре, ела! Можеш ли? Не мога. Лапс. Дай. Как да го идея, като съм това? Мрила си, Ованус! За теб! Не, ама това е най-дразнащия герой, нищо не мога да направя. Аз съм там. Аз съм една пулка живот, какво да му направя. А само не ще го стигне и ще го изчука. Изнасила пред баща ти е хубаво. Това беше един чисто жълт лък. Губи ми, няма смисъл. Дай да ходим по него. Не правим още някакво. Отдано от това да не е за това се загубиш. Ела тука, бе, пиленце, прибатка. Ела тука, да ти пеем. Да ти пия сладко. Е, това ако не е пи, сериозно. 10 тонирания има, други има 20. Боже, боже. Боже. Даде ни такова, изпълнихте си квест. Аз да. И аз. Значи не е такова. Аз се изплаших бая. Само да играем, не да спечелим. Още 2 игри. И си взимам 50 игри. Аз да спирам клипа и да го продължавам. Знаеш какво? Спри го и после ще пуснем още един. Добре. Айде. Ай. И така, хора, мисля това да беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се и харесайте. До скоро! Чао, чао!